Скъпи приятели, с радост искам да ви поканя на еднодневен ретрит в района на Боянското езеро, град София. Там на Витоша има много чисти места, където работят ангелите. Има специални портали. Ние ще използваме тази местност и тази помощ ангелска за пречистване на нас, на всички нива, за освобождаване на нашите сърца от всякакви травми, за отключване на съзнанието, освобождаване на ума от всякакви ограничения. Също така ще се включим в божествената работа там. Ще започнем да се учим и ще участваме в процеса на спускане на божествените светлинни кодове на Земята. Там има място, където ангелите това правят и ние, доколкото ни се даде, доколкото е възможно на нас, ще се включим в този процес. Чака ни отключване на нашето съзнание, силна връзка с нашите духовни водачи, с нашият висш аз, издигане на съзнанието на високи нива. Също така ще поработим сериозно върху нашите енергийни тела. Ще тренираме, ще започнем да създаваме нашето ново, безсмъртно, светлинно, златно тяло. Пред скалният параклис, който е в тази местност, до Боянското езеро, ще направим специална молитва за помощ към светиите и ще натрупаме заслуги пред Бога, които ще отидат за нашето по-нататъчно развитие. Един ден, цял ден, ще се откъснем от ежедневието и ще се лекуваме и пречистваме на всички нива. Физическо, емоционално, ментално. Нека нашата душа получи голяма радост. Ще ви чакам на 13 юни тази седмица в събота. За повече информация и записване ще сложа към описанието в това видео ще сложа линк, където можете да се запознаете по-подробно и да се свържете с мен за мястото на срещата. Започваме сутринта, рано към 8:30 и приключваме някъде към 3:30-4 часа след обяд. Много ще се радвам на вашето участие.